Здравейте, вие сте с новия епизод в канала My Skin Space. Днес на гости ни е Яна Алексиева. Тя е психолог и изпълнителен директор на Асоциация Родители. Яна, какво означава да чуеш себе си в едно ежедневие, което е пълно с шум и очаквания? Да чуеш себе си не е лесна работа. Общо взето това да се свържиш наистина и да се себепознаваш, има нужда от това да се научим да го правим, защото всъщност в повечето случаи ежедневието, стереотипите и предразсъдъците ни карат да не слушаме себе си, а да вървим целеустремено на някъде, особено ако говорим и за младите хора, които пък всички възрастни им казваме какво да правят, къде да ходят, какво е най-добро за тях. И тогава това в този целия шум на ежедневието да чуеш себе си става доста трудна задача, но не е невъзможна. И моята радост е също, че виждам все повече млади хора, които се замислят върху тези теми. Въпросът е как ние всички ги напълваме със съдържание и не остават кухи фрази. Защо е толкова трудно да бъдем емпатични към себе си? Защото така се учим, защото така растем понякога и е много трудно да бъдеш емпатиен към себе си, когато наистина не го развиваш целенасочено. Нещо, което наистина все повече се говори е актуално, това да развиваш емоционалната си интелигентност, да можеш да разпознаваш емоциите и всъщност себепознанието и грижата за себе си е част от това, да можеш да знаеш какво изпитваш и как да го предадеш по един нормален начин. Защото няма емоции, които са лоши или хубави, но има изразяване на емоциите, които понякога наистина са деструктивни както към теб самия, така и към околния свят. Трудно е, защото в повечето случаи наистина има една много тънка граница, която част от хората разбират като егоизъм. Разбира се, не може и да се прелее в егоизма и никой не говори за това. За това наистина колкото повече си свързан със себе си и намираш начини да балансираш, да си щастлив, защото себепознанието и грижата за себе си не е само да ходиш на спорт и да ядеш хубави неща, а е дори това да се замислиш какво обичаш да правиш и да го правиш. Ако обичаш работата си, аз наистина не спирам да го повтарям, но виждам щастливи хора, които работят работата, която обичат. И много тъжни, които ходят на масажи, на спорт, ядат най-балансираната храна, но въпреки това вътрешно 8 часа от деня или 10 не са им най-хубавото нещо и вътрешно не се чувстват много щастливи. И да обърнем внимание на взаимоотношението с околните, с любимия човек, с приятелите, с семейството. Понякога доста бягаме от това. Стремглаво мислим, че това ни е даденост и пък трябва да спрем и да се погрижим за себе си и за тях. Коя е най-честата грешка, която родителите и децата правят в стремежа си да бъдат перфектни? То, за съжаление, да се опиташ да си перфектен е най-голямата грешка. И ще си позволя наистина да бъда крайна, казвайки, че е грешка, защото когато това желание да си перфектен в повечето случаи означава, че ти наистина имаш нужда от помощ от целия свят около теб, който да те приеме и ти да се приемаш себе си и някак си да не се стремиш да правиш само това, да поработиш малко повече със собствената си самооценка и убеденост, че няма как да сме перфектни на 100%. Нито с всичко, нито дори в даденото нещо, в което сме посветили живота си, няма как да бъдем перфектни. Трудно е и голяма грешка е, когато за мен голямата грешка, по-скоро и то не е грешка, е призив родителите и децата да си говорят и да се слушат. Защото всъщност децата не бива да ги подценяваме и те знаят в повечето случаи какво искат, какво им харесва и ние можем да усетим техния характер, нагласи, интереси и заедно да изберем нещо. Много често се случва това, че ние знаем по-добре, особено подрастващите и към тинейджерството, започваме от страх. Родителя всъщност си иска най-доброто за детето си и страхувайки се да не се получи това, започваме да ги пресираме и да си мислим, че ще си пропилеят времето. А пък живеем във времена, в които наистина хората доста гъвкаво сменяме и можем да сменяме професии, държави, посоки. Не е нужно всичко да се реши тук, сега и на момента. Така че това е, което според мен имаме нужда повече от доверие и разговори. Как може да изградим здрава връзка с себе си, когато не се харесваме? Трябва първо да поработим. Когато не се харесваме със себе си, наистина трябва да отделим малко време.
и да помислим. Първо да видим къде е корена на всичко това, защото да си стигнал, особено ако говорим за така зададено крайно не харесваш себе си, значи ти си стигнал до някаква наистина крайност, нещо, което ти се е случило, нещо, което си преживял, или наистина си в много токсична среда, която ужасно много ти кара да не се харесваш. Но по-скоро призива ми би бил да потърси, такъв човек да потърси помощ. Естествено да потърси близките си. И когато говоря за близки, да се огледа около себе си и да си каже кой е неговия истински близък човек, на който може да се довери. Това не винаги е предполагаемите близки. Или е само единият родител, или е само единият близък, или е само някой от семейството, разширеното, или пък е съвсем някой близък приятел. Но след това нека да не забравяме, че за психичното здраве има ни нас, има психолози, има различни форми, в които човек може да потърси помощ, за да научи пътя как да го върви и след това да се справя сам, разбира се. Ако имаш възможност да кажеш едно послание на всички млади хора, какво би било то? Бих им пожелала да гледат с лекота на живота, да се усмихват и да се обичат. Това е което не е лесно. Всичко това, което казвам, всъщност изисква доста работа. Обаче нека запазят тази лекота, с която живеят, защото понякога те и на нас помагат. Благодаря ви, че бяхте с нас. Следете канала My Skin Space и до следващия път.